Аз се забавлявам в Канген, като работя, и много пъти ние си мислим, че много бързо трябва всичко да се получи, много бързо всичко да стане. Ако видим в света, няма хубави, красиви, качествени неща, които да са ставали толкова бързо. За 2 дена, 3 дена, 1 седмица. Изисква се посвещение, изисква се да не се отказваш, изисква се да намериш начина, да бъдеш настоятелен, да бъдеш точен, да знаеш, да представяш нещата и да си упорит. И лека по лека резултатите ще дойдат. Да, понякога е няколко месеца, може да е 1-2 години, но няма такъв човек, който да сее и да не жъне. Човек сее и той иска да жъне. Така е с всеки един бизнес, така е с взаимоотношенията. Въпросът е обаче колко сме любопитни, колко искаме да научим, колко искаме да знаеме. Защото аз съм си мислил, ако една компания е хубава, дава хубави неща, виждаш плодовете, виждаш как се движат нещата, виждаш хора как работят, как изкарват. Че ако те изкарват, защо ти да не можеш? Ако те можеш да се справят, защо ти да не можеш? Те го правят по един начин, ти мога да го направиш по друг начин. Но винаги всеки има контакти, всеки има приятели, които познава, има топли, студени контакти, така че винаги можеш да пробваш. Пък никога не се знае какъв успех ще имаш, докато не пробва човек. Някой казва, ще имам или няма да имам. Не знаеш, докато не пробваш. Пробваш, действаш, опитваш и виждаш дали е за тебе, дали не е за тебе. Това, че в началото няма успех или ти е трудно, не означава, че няма да стане на по-късен етап. Но цялото нещо е да го имаш в сърцето си и да излиза оттам. Всяка една работа, ако я правиш на сила, да, ще печелиш, окей, но на сила ли са нещата, не е най-доброто, което трябва да бъде. Все пак трябва наистина да имаш желание за нещата, които ги правиш. И така, действайте, питайте, задавайте въпроси и лека по лека някои са закачили на магистралата, други вървят по пътеките. Без значение, въпросът е да не се отказваме, въпросът е да вървим напред. Както знаете, има бягане с препятствия. Понякога е гладко бягането, понякога има препятствия, понякога има камъни. Но каквито и ситуации да дойдат, понякога има пустиня, понякога трябва да минеш морето, реката, различни ситуации, но трябва да намерим начин как да не се отказваме и да вървим напред. И нека ви кажа нещо, което вярвам. Аз не следвам успеха. Аз искам да следвам това, което е в сърцето ми и го правя с желание, а успеха следва зад мен. Успеха е зад нас, той е като сянка, той те следва тебе. Ти не следваш успеха, не следваш парите, не следваш далавера или както грозно да звучи, както и да е. Не, просто следваш това, което е в сърцето ти, независимо колко време ще отнеме, а успеха лека по лека ще започне той да идва. Така че свършвам с второто видео и планувайте, не се отказвайте, действайте. Търсете хора, които имат същото, което и вие имате в сърцето си. Събирайте се с тях, общувайте с хора. Ако е музика, събирайте с музиканти. Ако е опера, с където обичат операта. Ако е конен спорт, тия, които обичат спорта. Ако е бизнес, тия, които обичат бизнеса, наблюдавайте, гледайте по-умните от вас, които са. Така че в една стая, ако се събереш с хора, гледайте да не си най-умния. Нека да има по-умни от тебе, да има какво да взимаш от тях. Така че винаги човек може да се учи, колкото и грешки да си правил, всеки прави и никой не знае след 5 минути дали няма да направиш грешка. Но пък до края на живота си ние трябва да бъдем като ученици, които да се обучават, които да тестват, които да практикуват, които постоянно да бъдат любопитни. Аз не приемам такъв живот,
някой чичко или пенсионирал са там и край вече живота свърши. Няма такова нещо. Скоро един приятел ми каза, че познава един американец, който е над 90 години и вика, ако знаеш колко е жив, той вика е скулптор, той постоянно има нови идеи, постоянно прави неща, въобще не може да му дадеш тези години, толкова пълен със живот, понеже има цел, има идеи, работи, развива се и като че ли за него живота не спира. Така че това е голяма глупост да мислим, че като си без работа или като стани или си на пенсия и край живота ти до тук. От началото до края живота не спира никога. Както един мой приятел каза, живота е имаш точка А, имаш точка Б. Точка А е люлката, където си се родил, точка Б са гробищата. Но ако си като един влак, ти имаш много спирки, на които спираш с този влак през целия житейски път. И на всяка една спирка хора ще се качват в купетата, хора ще слизат. Хора ще се качват, на следващата хора ще слизат. Така че и в твоя живот, че идват хора в разни етапи, в други етапи ще се тръгват. Понякога може ти да вървиш като локомотив и за тебе просто да си сам, да няма никой. Обаче продължава и ще се качат правилните хора на правилното място. Чао и ви пожелавам успех на всички. И съм на линия, ако мога да помагам с това, което правя, аз съм щастлив. Чао и до скоро!